Каква беше последната година за вас? За мен лично беше всъщност много продуктивна.
Не мога да се оплача, защото имах много време за други неща, от които имах нужда. Първо, разбира се, да си почина. Второ, понеже съм докторант в Академията Панчо Владигеров, имах време да си напиша доктората. Така че... Да, така че това беше наистина подарено време за това. Научих много нов репертуар. Имаше тук-там някои свирения, особено през лятото на фестивала ЕНЕСКО в Румъния, на фестивала РУР в Германия. Тоест, все пак случваха се наистина и то важни неща, определено. Така че не се оплаквам. Миналата година получихте и отличие от 13 века в България. Да. И в едно свое интервю споменавате, че мечтаете в концерт Гебал Амстердам да бъдете това ми е любимия оркестър в интерес. Пък самия Мирослав е там първи тромпет, така че може би ще се отъркате у него и ще ви се отвори път. Да видим. Благодаря за пожеланието. Дай Боже. Тези дни правите майсторски клас в Националната музикална академия. В случай 100 годишнината, струва ми се. Точно така. Силна тромпетна школа имат българите. Какво ви е впечатлението от младите хора, с които работихте сега? Младите хора, впечатлението ми е, че аз сега пак казвам, че отдавна не съм и преподавал тук в България и като цяло като човек, като не живее тук, е малко, се откъсва от средата, но виждам, че децата имат огромно желание и интерес да нещо се случва. И аз затова съм много радостен, че дори не само аз съм една част от промяна, която аз бих много желал да се получи в отношение на просто браса. Винаги е така, не винаги, но често брас инструментите са леко на втори, има цигулки, пиена, много неща се случват, но ето сега скоро Сергей Накаряков беше тук. И за мен това, че децата могат да виждат различни неща, мисля, че това прави огромна разлика в въобще как се изгражда един човек, едно дете като музикант и като брас, да речем за тромпетист. Ваш близък на сърцето човек, много близък, наскоро получи голямо отличие, стигна до финала на кралица Елизабет. Радвате ли се за него или има... Разбира се, че се радвам. Двама големи пианисти под един покрив. Няма ли такава конкуренция? Не. Ние решихме, че трябва да се учим един от друг, трябва да си помагаме и освен това, наистина, когато създадеш семейство с някой, в никакъв случай не трябва да се събира професионалния и личния живот, защото тогава е много сложно. Тоест не се влияят един от друг. А иначе аз имах усещането, че аз излизам от този конкурс и с него. Мисля, толкова много в живота си не съм се притеснявала за нищо, даже аз когато излизам на сцена. И така че всяка нота, която той изсвири, всеки момент, който въобще беше част от цялото това преживяване, го преживях с него и разбира се, за мен това е огромно щастие и дай Боже това да му отвори много възможности в Европа.
Минути след първия ви дуетен концерт с Мирослав Петков, какво е усещането? Каква ви оценката изобщо този дует? Аз, разбира се чувствам страхотно. Мила има така таланта наистина да събира добри тандеми на сцената за първи път. И аз съм много благодарна за тази възможност. Първо, защото, разбира се, той е фантастичен музикант, и второ, за мен това е първият концерт с тромпет, изцяло тромпетна програма. Така че наистина беше вълшебство и мисля, че много така си допаднахме на сцената и добре се получи. Щастлива съм. Това беше първия ви дуетен концерт с Вики Василенко. Да. Мила Павлова създаде на идеята. Тя беше връзката, да. Може ли да разкажете повече? Как стана цялата работа? Работата стана така, че ние отдавна си говорихме и за идеята за тази седмица в консерваторията и да направим нещо, концерт, идея. Аз до последния момент не бях сигурен дали ще мога да си дойда като цяло. А идеята с Вики беше изцяло на Мила, за което аз си благодаря, тъй като малко не съм тук в родните музикантски среди и аз я попитах, а ти имаш идея? Аз мога да дойда с пианист от Холандия, но е трудно, с път, с така нататък. И тя каза, аз ще ти предложа, мисля, че имам идея, мисля, че се получи много добре и така и стана. И ето ни сега и на сцената. Какво е усещането? Каква е разликата? Вие по време на концерта споменахте, че това прилича на дишане на... Да. Аз предимно имам повече опит с струнни инструменти. С певци, с духови инструменти много по-малко опит. И затова наистина е много различно, защото, разбира се, техниката е съвсем друга. И съответно пианистът трябва да бъде още по-гъвкав и да диша заедно с партньора си, реално погледнато. Така че много е специфично и мисля, че е много добър опит, определено за мен като камерен изпълнител, въобще като музикант. Имате ли идеи вече за други произведения, които да свирите заедно? Обсъждахме в интерес на истината след първата репетиция. Още конкретно, разбира се, няма нещо обсъдено, тъй като чакаме малко нещата още да се уравновесят в света. Но така обсъждахме предимно френска програма, може би. Той ми каза, сега разбира се, той знае много повече репертуара за пиано и тромпет. Ни каза, че има много интересни френски произведения от френска музика, така че имаме идеи, дай Боже, да се осъществят. Един от инструментите, с които свирихте, те бяха три. Да, те бяха 3 инструмента, точно така. Казахте, че ви е подарен от специален човек. Да, моето пиколо ми е подарено от Лили Иванова, като бях на 17 години, което стана съвсем случайно. След един концерт тя беше в публиката, във Варна и просто изненада спонтанно. Тя ме пита,
мен това ми беше мечта, за да имам един такъв инструмент. И това просто този жест, аз никога няма да го забравя на такъв просто човек, който аз респектирам. Нали, дадено ти е, дай нататък, това, което и сега го виждам. И винаги се опитвам и така и за себе си винаги си припомням, че един жест някой път променя много неща, дори живота на човек в друга посока, за което аз съм благодарен и на нея, и като цяло за тази възможност. И все още си свиря с инструмента, който е прекрасен.